Шуменският окръжен съд с извънредни мерки заради коронавируса. До 13 април включително няма да се гледат наказателни производства, като изключения ще се правят само за няколко типа дела, сред които процедурите по вземане на мярка за неотклонение, разпити пред съдя, дела по указа за борба с дребното хулиганство, за екстрадиция и други. От пресцентъра на съда съобщават още, че за същия период няма да се разглеждат граждански и търговски дела. Разпоредбата не включва дела за родителски права – Относно определене на временни мерки, производства по закона за защита от домашно насилие и други. Всички останали дела се отсрочват за разглеждане след приключване на обявеното извънредно положение, но преди съдебната вакансия за настоящата година. Мерките предвиждат още призовки и съобщения да се изпращат само по електронен път. Спира се и физическият прием на документи. Те могат да се изпращат по пощата или по електронен път. Справките по делата ще се правят само по телефона или по имейл. Забранява се и достъпът до съдебната палата, с изключение на призованите по насрочените за разглеждане дела. Подробна информация за ограниченията е публикувана на интернет страницата на Окръжния съд в Шумен.